Здравейте, аз съм Фръсната БГ и днес ще играем зомбита срещу растения. Не двойката, единицата и топлатена. Естествено не съм плащал, свалям си от Аптоид. Защото не искам да плащам 12 кинта за една игра. И реших просто да си сваля от Аптоид. Това е едно приложение, от което платените игри стават безплатни. Като с магия. Но сега да не ви бава стата тъпотия и направо да почваме да играем, като тази простика зареди. Понякога отнема доста време, но какво да се прави, такъв е живота. Първо няма да играем на нормална това, а ще играем на пъзлите. И аз не знам на кой и на той. Много интересен пъзъл с вази. Али ба. А фак, зомбито с кофта! Сериозно ли е, пичове? Така. Хапа. Яко. Окей. Yes, babies. Blades. Тук нямам шанс. Те знаете, пичове, тук нямам шанс да бия. Тук имам проблем. Тук имам проблем, защото тук имам тиква. След автоматично ще ги смажи двамата, защото са на някаква дистанция от нея. Фак! Имам време! Имам шанс! Ето видяхте ли, автоматично ги смази двамата. И аз тук ще спечелих още малко мангизи. А сега идем да потискаме и на моето любимо, което защо не е това? Е това. Да, знам какво трябва да правя. Не съм тъп. И да видим да си изберем. И това си избираме. И гледай това. Ставаме богати. Сега на тия бети съм погледи с жалост много тогава, каква е много простотия. Но аз да пиша. Станем богати от зомби, да. Мангизи. Не, бе! Мингеймс. Та много я мраза. Тук още не сме отключили. Затова ще поиграем на оригиналните нива. Окей, имаме делфини. То е много гадно. Якото е, че нямаме кола. Ще взема това за пловците. Това. Водната лилия задължително. И това още не мога да го играя и аз не знам защо, пичове. Вярвайте ми.
Ася. Аз съм забрал кога сме да се звънах. Банджа, щупана пиранче, баща, ми висотока, тебе няма кока, елеш мока, ми скара, зелена цигара, 1, 2, 3, грешки, точно. Факт, няма да вземам черешките. Са много гадни. Изреждат по 100 часа. Ала баланица, туска паница, хеги дивончо, наш капитан. Чао! Yes. Play. Сега пъча гледа като си градиничката, която е осмахната от двойката. За наше голямо нещастие. Тя е наушивана. Слънцата се събират по 25, както виждате, не са по 50, както двойката, която почна да ми изневерява. Нали, разбирате в какъв смисъл, че ми върна обратно в Египет. Аз го бях минал и вече играх в пиратската зона. То мега пребано да те върна толкова напред. Бях минал просто докато не снимах, съжалявам, мобизен не искаш да ми работи тогава. А сега да те скрием. О! Това пък изкарах късмет. $75, thank you. Хоп. За да ви почуя, не искам да сгреша. И аз точно тук мисля да го сложа, брати. Иначе не е имал причина да се боя. Фак. Fuck you! Бързо ми дай 25! Всъщност 125. Спешно ми трябва, what the fuck? Holy fuck you! Fuck you, man! Бързо! Няма да успея. Гледам, аз ще успея, бе. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, разбихме го. 3, успяхме. Но не за дълго. Защото този пичак също трябва да бъде разбит. А той е с конус, доколкото виждате, и това го прави малко по-труден. Не много малко по-труден. Защото докато се свали или то конус, се изисква много време. Сега да се бираме за дънера, който... няма да се бираме за дънера, какво се ми гледа. Не, ще го следваме по-нататък. Събрахме за него. Фак! Fuck you! Добре, ама се бираме за дънера. Оле, фак, това нещо все едно се движи по-бързо. Останалите. За всеки случай не направих това. Fuck you! Fuck you, тотален нуб съм. Fuck you. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Няма се нужда от това, бе. Хоп. Добър, пичове, сега трябва да наредим ей тук от тия магически плющи. И след това, ей тук навсякъде ще наредим дървета. Аз съм тръгнал да го слагам на погрешното място. Виждате ли колко съм побъркан от тази игра? Като го начутам шиба някъде съм.
Само съжалявам, че това дръвче още не съм го сложил. То по принцип ми вършат ски много работа. Просто не разбирате. Аз съм нуб. Чуйте този звук, да знаете, че Делфина идва, което е лъжо за вас. За всички, които играят. И ще ви кажа защо. Защото Делфина е адски бърз и може за секунда да ви убие. Затова имайте тиня под ръка, неизползвана, заредена, защото тя може да ви помогне. Ще ви спаси. Както и да не вярвате, видяхте аз какво направих. Направо го повлече надолу да го изяде. Фак! Ето, тинята за всеки случай. И веднага го взе надолу. Затова винаги трябва да си имате тиня под ръка. Фак. Викам факт, защото зомбито скоро се идва. И това не е никак приятно, когато... Фак! Нямам заредена! What the fuck? Зарежда се по-бързо, шибано растение, мръсно! Ето, бяхте по-лънко избъка. Спокойно. И също да ми на тебе една тиничка. Вече по-спокоен ли си? Да, по-спокоен си. Няма що. Аз сега вече трябва да почвам да се събирам за тая тиня, защото тя е много важна. То аз вече съм се събрал, ама не разбирате. Так. Шибано зомби. Как още не са се усетили? Те са много смотани. Много смутни, така ще не са се усетили. Сега ще видите почва за какво това дърво ми е толкова важно. Еха! То зарежда адски бързо. Офак. Yes. Така става. Но и пичове сега ще видите как новите косачки, които съм си купил, ми помагат. Те вече ми помагат. What the fuck? Току-що спечелих големия орех. Оле, даже не знах, че се печели тук. Току-що спечелих големия орех, пичове. Ще ми е много лесно. И това, доколкото виждате, последното растение от втория ред на това чудо. Затова, доколкото знам, би трябвало това нивото след това, което сега ще играем, да ме води до четвъртото ниво. Да ме води до четвърти свят, който е то същия, ама през нощта. Я да видим, окей. За всеки случай ще ги взема тия. Имал съм ютубъри. Ето. Това съм имал. Както гейм. То дънер размислих, вече няма да го взимам. Показах ви какво прави. О, чушката ми трябва, защото вижте, има зомби с кола. Това е мега гадно. Аз съм тотален нуб. И то също за какво ми е това? Той не ми е нужен фактически. Да вземам слънчогледа. Али фак. Пичове, съжалявам, ще да довършим този рунд, всъщност не то. Следващия рунд, то ще го довърша без да снимам. На следващия рунд ще го снимам как играя. И мисля това бъде всичко. Това ви надявам се да се харесали. Ако е така, не го харесайте, абонирайте се за моя канал и оставете по един коментар, за да се видим следващия път. Чао!